Маскиран и въоръжен мъж се катери по метален стълб. След малко ще започне да изтегля с въже друг. Това е малка сцена, която се снима край Бебреш. За този терен са предвидени екшън снимки с взривове, експлозии и опасни каскади. Целият район около язовира е отцепен и не позволяват присъствие на журналисти и любопитни зяпачи. Нашият екип успя да заснеме само 3 минути преди да бъде забелязан от служителите на продукцията. Външни хора не се допускат първо заради тяхната безопасност и второ, че случайно могат да попаднат в някой кадър, което да наложи снимането му повторно. Така че дали между облечените в черно мъже е Силвестър Сталон, Арнолд Шварценегер, Антонио Бандерас или друг световно известен актьор, не може да се каже. Всички сложни каскади се снимат с дубльори, казах от продукцията. По техните думи, застраховките на филмовите звезди, които играят в Непобедимите, са огромни. Освен край язовир Бебреш, снимки имаше и на магистрала Хемус. Затворено за движение беше 5 км от едното платно, в това число и тунел Топли дол. Въпреки засиления трафик през почивния ден, на магистралата в този участък нямаше никакво задръстване. Телевизионните екипи, дошли от София да снимат екшън на магистралата, си тръгнаха разочаровани.